Някога хрумвало ли ви е какво е да живееш на 1 метър от земята и в същото време да си здраво стъпил на нея? Не, това не е някаква гатанка, с която искам да ви объркам. Това е житейската действителност на брат и сестра, които много дълго време са вярвали, че може би те са единствените малки хора в света. Стойко и Катя, героите в следващата ни история, се раждат в отдалечено родопско село, в семейство с родители и по-голяма от тях сестра с нормален ръст. Двамата обаче остават близо до земята, но не и духът им, не и мечтите им. Те летят във висините. За да ни разкаже повече за тези невероятни хора, искам да поканя при мен сега поръчителят в тяхната история Милена Карова. Здравей, Милена, добре дошла в нашето студио. Добре, завари. Разкажи ни каква е връзката ти с Стойко и Катя? Ами, аз съм съпругата на техния първи братовчет. Така. От 20 години съм омъжена. Това означава, че ние 20 години сме заедно. Може да не живеем заедно, но постоянно се чуваме. Сме заедно. Какви бяха първите ти впечатления от Стойко и Катя, когато ги видя за първи път? Ами, съвсем нормални. Много ги харесах и направо се влюбих в тях. Милена, според теб Катя и Стойко малки хора ли са? В никакъв случай. Аз по-големи хора не познавам. Какво влагаш в понятието малък човек и голям човек, откакто ги познаваш? Ами, значи, душата, сърцето. Това. Друго, ръста не е важен. Който ги познава, печели. Сега ви предлагам да се запознаете с едни от най-запомнящите се герои на Предай нататък и да станете свидетели на това, че и най-непостижимите мечти могат да бъдат достигнати, независимо от това колко си висок. Вижте историята на Стойко и Катя от малкото селце Изгрев в Родопите, която нарекохме малките големи хора. Добър ден! Тук ли живеете? Да. Аз търся Катя и Стойко. Добре дошли, да, тук са. Благодаря, добре заварили. Ще ги изпратим сега нагоре. Добре, те навън ли са някъде? Не, тук са. Ме заведете ни при тях. Тихо, да не ни чуе. Тук ли? Тук. Не дейте се нагоре. Тихо. Катя, здравей! Здравейте! Много ми е приятно да се запознаем. Вие сте герои в Предай нататък. Не може да бъде. Истина. Не иска някой да му ощине. Ето, щип. Здравей, Стойко! Много ми е драго да те видя. И аз се радвам. Радвам се да се запознаем. Чудесно! Как? Ние никога не предупреждаваме нашите герои, винаги ги изненадваме и надявам се приятно. Да, си мисля, че малко преди това те вече знаят, че ще пристигнете. Сега вече знаеш, че не е така. Да. Не сте очаквали, не сте и подозирали. Не. Искате ли да поседнем на двора? Толкова хубав въздух има тук в Изгрев, че е грехота да стоим вътре. Да. Айде. Добре. Без се замислям на въпросът, кой може да я пред. Май който да е, благодаря. Разкажете ми как живеете. Селото ви е прекрасно, природата е уникална. На 3 места спирахме да снимаме по пътя. Разкош, чист въздух. Абсолютен разкош е. Оценяваме го. Но май само това не остана, де. Красотата. Чист въздух и красота. Но тая красота мен ме кара винаги, когато ходя някъде с любов да се връщам и с голямо желание. Когато пътувам за повече дни и там на върха, преди слизане вече в селото,
Като си погледна селото и умората ми изчезва и каквото настроение да имам, там си ми става най-хубаво. А често ли пътуваш, Катя? Слава Богу, имам възможност често да пътувам. По какъв повод? Поводите са участие с пеене. Ти си народна певица. Имаш ли си носия? 2. 2? Да. Тези вероятно са шити специално за теб и двете носии. Да. Едната е преправена. Едната, тя е автентична. Тя затова ми е толкова мила, защото ми е преправена от баба ми и баща ми я преработи по мой размер. И затова ми е много скъпа. Голям ли е репертуарът ти? И колкото да, аз добавям и още и още. Обичам. Като бройка сега в момента не мога да кажа колко песни знам. Приблизително. Около 200. 200? Имаш ли някакви награди? Златни медали, купи. Най-често ходя на фестивал в Поморие, фестивал за хора с увреждания. В Поморие вече тази година 9-ти път се провежда. Там атмосферата е страхотна. Запознаваме се с нови хора, виждаме си стари приятели и е готино. Мога да си представя. Да. Искам да ми попееш после. С удоволствие. Ето това е една от моите носи, Много си които ги хубава. нося с гордост. Страхотно. Как се чувстваш от нея? С преповдигнато настроение. Винаги, когато сложа носия, се чувствам горда, че нося носията. Тук ще си позволя да отворя скоба за вашия ръст и вашите размери. И това ще е една много кратка част от нашия разговор, защото Не се притеснявайте да говорим това за не ви смущава. Не ви смущава. По Какъв принцип, ръст не. имате? Ти, Стойко? Аз съм 109 сантиметра, Да. висок, страни. Аз съм И тя 109, 110, защото при мен по време на самото ходене аз малко приклякам. И тогава размера ми е един. Но когато застана права, Да. съм с по-висока стойка. Каква е причината да имате този ръст? Ами, родили сме се съвсем нормални деца. До около 2-3 годишна възраст тя е по-голяма. Когато била 2 към 3 годишна, започнала да получава някакви изкривявания на костите, проблеми с костите. Ако трябва да бъдем по някакъв начин конкретни, остеохондродистрофия, нещо такова е диагнозата. Това заболяване си е вродено. Не се придобива. Генетично. Просто по-късно се показват и тия белези вече. Но не може по-рано да кажеш, че ще си бил здрав и след това се получи. То това в самия зарод се появява. И доколкото знам, все още няма такова лечение, сигурно. На този вид С колко години си по-голяма от Стойко, Катя? С 2. На колко си ти, Стойко? Не изглеждам Да не много питам дамата. Да не питам дамата. Преди 20 на дни станах на 38. И двамата младеете много. Особено аз. Особено ти. Често, когато пред непознати започвам да говорим и те казват батко ти, брат ти, мисля, че аз съм по-голям. Аз съм малко по-голям на килограми. Прошари ми се косата и така. Иначе имах гарвано черна коса. Много си мъжествен и си изключително симпатичен мъж, честно ти казвам. Ако се абстрахирам от ръста ти, леко ми напомняш дори на Джордж Клуни. Смудих ли те? Не съм ли права? Малко. Хубав си е, да. Хубав си е. Братчето ти. Благодаря. И най-вече, че е добър.
Той е с много по-голям интелект от мен. Това си го казвам чисто сърдечно и признавам си го от всякъде. Ако нещо не знам, първият човек, когато питам е той. Него, ако той вече не ми го каже, тогава търси. Тогава търси Google. Аз си го казвам, ти си ми подвижния Google. Какво си завършил, Стойко? Завършил съм учителски институт. Преди така се казваше в Смолян. Сега е филиал на Пловдивския университет. Пак с учителски профил. Завършил съм история, география. Бакалавър? Така, бакалавър, да. А пробвал ли си да си намериш работа като учител? Да, работих между другото 1 година. Къде? Тук в нашето училище. Да. След това и нашето училище го затвориха за жалост. Стойко, ти колко време работи като застрахователен брокер? В ноември 2010-та. До сега, до 1 юли 2014. 2014, да. Доста време. Доста време. Много намаля работата и... Не ти излизаше сметката. Да. Офисът ти е бил в Неделино. Как Да, стигаше да. до там? От селото има хора, които пътуват. Работят също в Неделино и с тях заедно пътуват. Не? Но стоп. Да, общо взето. Имаше ли си секретарка? Секретарка не. Много се шегувах с това. Мен много ми Сега, липсва в това, момента- че в момента не съм в на момента не работа. работим Основно и- това ми липсва, защото бях сред много хора. Аз работих последно към кметството на Изгрев. Преди това работих в магазина в Изгрев. И тия контакти, които имах, това общуване най-вече, те контакти са ни останали, но общуването, честото виждане, постоянното сблъскване с хората, това ми липсва в момента. И в първите дни аз не знаех какво да правя, за да ми мине деня. Нито ми беше интересно да започна да чистя, нито ми беше интересно да почна да чета или пък в интернет да влизам. Но сега това са ми основните занимания. Някой бил ли си влюбен? Много пъти. Така ли? Да, аз ако не съм влюбен, не съм аз. Така ли? А в момента влюбен ли си? За жалост, не. Как може? Изглежда сега съм в такова състояние. Люлеещо, търсещо. Когато се влюбваш, какви момичета се влюбваш? Хубави. Не. А малки, като вас или... Не, до сега не съм. Дори много рядко досег съм имал до хора с нашия ръст. Почти даже няма. Има съм... Така ли? Той почти няма. Аз Да, тя съм по-често с групата обикаля и- на малките хора от 2 години вече. Преди това и аз нямах контакти с малките хора. Ти влюбена ли си в момента? Не, А била ли си влюбена някой? да, Тук в Изгрев ли? не, По фестивалите, нали? да. Знам ги аз тези фестивални тръпки. А било ли е някога споделено? Единия път да. Страхотно. Той малък ли беше? Не. Нали ви казах, аз до преди 2 години нямах контакт с малки хора, освен с брат. Да, да. Дори като малка си мислех, че няма други като нас. Въобще света за нас си беше... Знаеме, че има слепи, знаеме, че има глухи и ние сме. Но вече, когато започнахме на екскурзии да ходим, макар че и по време на екскурзии, когато бяхме ние и сме израснали в това време, когато нямаше толкова много хора инвалиди навън. Поне аз не съм виждала. Имах 20-дневно преживяване само с малките хора бяхме, 12 човека, Къде бяхте? в Германия. Страхотно. Да. И тогава за първи път видях другите малки хора как живеят. Например, те всички момчетата са шофьори. Аз не мога, до тогава не мислех, че няма такава възможност ние да сме шофьори. Макар че веднъж в нашите социални, ни предлагаха да подадем молби за адаптиране на автомобил. За мен това ми беше нещо... По принцип аз не обичам, например, да съм шофьор, но за него или е така... Ми се струваше нещо ненормално. Стойко, ти мечтаеш ли да караш кола? Би Би било удобно. Би било удобно, да. Да. Има ли много двойки между малките хора, с които беше в Германия? Да, това също ми беше ново за мене. Запознах се с една, която пък е омъжена за нормален си. Дори ми го показа на снимка колко е едър, колко е висок мъжа й. Имат си и детенце дори.
Имат, запознах се между малките хора, така, двойки. Знам дори, деца? че имат и деца, да. А предава ли се това заболяване При на някой децата? се е предавало, при някой не. Зависи какъв пол ще е И кой ген ще наделее. наделее, съответно. А срещали ли сте хора, които да са лоши към вас? Имало е. Имало е, но по-скоро с моментно лошо показване. Не изцяло да са лоши към нас. Но за съжаление вече все по-лоши ставаме. Е така помежду си. Кои са малките хора за малките хора? За мен, аз не съм малък човек. Може на ръст да съм малък, но имам претенции да не съм малък човек. За жалост има много хора, наистина малки душици. За мен те са малките хора. Малодушните хора? Да. Дори да са изполини, Малки душици, да. за теб са малки Има хора. огромни хора, които са е толкова. Мечтаете ли си за нещо? Има ли нещо, което винаги сте искали да направите и никога не сте успявали да го постигнете? Аз говоря за някаква мечта от типа на... Ако бях певица и знаех 200 народни песни, сигурно щях да мечтая да направя концерт зала 1 на НДК. На голяма сцена. Аз ще споделя тогава нейната мечта. Грейна! Значи, слава Богу, имах един концерт в зала 1 на НДК, заедно с Христина Лютова. Този концерт беше огромен. За мен това беше... Да, участие в концерт, разбира се. Това ми беше една наистина сбъдната мечта. Но изявите за мен винаги са ми мечта. Да имам и още, и още. Независимо от големината на сцената. Да. И голяма мечта ми е, сега се сещам, да свиря, да имам изпълнение с народния ансамбъл. Кой е народен ансамбъл? Музикалния народен ансамбъл, Българското Значи радио. Да свирят С пълния оркестър. професионални музиканти. На националното радио. Да, с целия оркестър, защото ми звучи най-силно. Народен оркестър, той ми звучи най-силно така. Страх. Наистина, звучи внушително. Как се чувстваш, когато пееш? Щастлива, спокойна, силна. В началото притеснена, но после ме наляга самочувствието, че мога. То се дава, майчинко, и продава за 1000, майчинко, и за 200. Да го купи, майчинко, да го зьомим. Теб за дете, майчинко, ме залюбе. А ти имаш ли си някакво хоби, някаква страст? Занимавам се с доста неща, не знам. Аз в момента Обича малко да чете. блокирах. Най-много обича да чете. Да, Това край обичам време си. фотография. Особено, да. Снимаш ли? Опитвам се, нямам Покажи ми. подходящата техника. В последно време ме сърват ръцете много. И имам един стар цифров фотоапарат, който... А какво снимаш? Хора, природа? Ами, каквото срещна. То не е да тръгнеш. Обичам макроси. Какво значи макро? От близко разстояние.
Аз много ви благодаря за гостоприемството. Благодарим ние, като се събудим, пак ще благодарим. Тъй като сега в момента, откровено казвам, съм... Доста не изненадахте. Значи, нямам думи колко приятно и колко невярващо ми беше, като ви видях. И така влезнахте всички и беше точно като в сън. И на нас ни беше много приятно. Надявам се да измислим начин да ви направим щастливи и ви обещавам да се видим отново скоро. Ще се радваме да се видим и да се чуваме. Ще се видим със сигурност. Здрасти. Здравей. От Наталия разбрах, че имаш страст по фотографията. Да. Ела да ти покажа нашия магазин. Кате! Здравей! Добре дошла, как си? Благодаря, добре. Ти се намираш в Националното радио. Аз съм продуцент на народна музика и съм продуцент на Народния оркестър на Националното радио. И сега искам да те заведа, защото има оркестър и репетиция. Сега искам да те заведа да послушаме малко. Искаш ли? Разбира се, знам колко обичаш народната музика. Ай, да отиваме с теб. Заповядай. Вече сърцето ми бива. Така. Много развълнувам. Това е радостта. Ти много обичаш фолклора, знам това нещо. Обичаш да пееш. Да, с удоволствие. И сега много се радвам, че попадаш точно на една репетиция с нашия оркестър, за да можеш да чуеш и да бъдеш щастлива от това, което ще чуеш. Да, наистина ще бъда много. Така, ще ти покажа някои фотоапарати и обективи. Ти какво обичаш да снимаш? Аз също съм любител, но хоби ми е. Снимам всичко, което ми попадне. Така, както знаеш, има различни видове обективи. Някои от тях са за снимане на портрети, други са за макрофотография. Да, обичам макро. Искаш ли да изпробваш един от нашите апарати? Сървете ръцете! Да. Заповядай. Върви направо. Да, направо. Да, влизай смело. Те няма да ни чуят и няма да пречим. Сега ще седнем най-отпред, за да можеш да ги гледаш. Диригента се казва Димитър Христов. Не чакай, че се сълзящо. Радвай се да послушаш музика малко. Да. Те поставят нови неща сега, нови пиеси за предстоящи записи.
връщат и сега нещо да поправи. Така е по време на репетиция. А на концерта всичко е изрядно. И на запис също, да. Ето сега е хубава работа. А трябваше да дойде една солистка сега за репетиция на това новото нещо. Ето пък това ще е още по-силно. Заповядай. Благодаря. Освен техниката, която предлагаме в нашия магазин, провеждаме и курсове в нашото фотостудио, което е на по-горния етаж. А след малко ще извикаме един фотограф, за да те запозная с него и да поснимате малко. О, виж ти. Добре. Добре. Здрасти. Здрасти. Петър съм аз, приятел ми. Стойко се казвам. Разбрах, че обичаш да снимаш много. Да. Искаш ли да го тестваме на този апарат горе? Всъщност, за да видим какво може да прави. Имаме едно студио, в което да го тестваме. Абсолютно бих бил доволен. Много се радвам, че съм сред вас. Абе, това е катето. И аз си позволих да влезе, защото много обича нашия оркестър. И само по радиото го е слушала и по телевизията го е гледала. И сега е много щастлива, чак и стана топло и се съблече. Не, чак и очите ми се напълниха от вълнение. Слива с музиката. Това е за народна музика на Българското национално радио. И се подготви много хубава песен Родопска, обаче нямаме солистка, аз съм чувал, че ти пееш много добре. Искаш ли да пробваш да изпееш тази песен? Аз? Да. Хайде, Кате. Да, Кате. Коя? Не. Песента е Юначе Лудо и Младо. Юначе Лудо има. Аз чух, не знаеш? Чух, като започна така репродукцията. Хайде да пробваме, Кате. Разбира се. Не, такова вълнение, дали му не може. Знаеш, защото това е репетиция, може да се спре и пак да се почне, няма страшно. Искаш ли да опитаме? Да, с удоволствие. Чудесно. Заповядай да пробваме заедно. Искаш ли да пробваме сега? Разбира се. Юначе Лудо и Младо, покналите са сърцено, на снощничка на попрелка и поседелка. Ако ма болест умори, етаща люто покълна, друг ще на тебе отвърна, да видиш пълно какво е. Браво! Браво, Кате! Браво! Много благодаря. Знаеш ли, че ние имаме за тебе една изненада? Това не беше ли изненада? Не, това е една, може би, много малка част от изненадата. Само, че мисля, че нещо трябва да отидеш при брат ти за мъничко, за да... Нещо трябва да свършиш с него, пък ние ще те чакаме тук. Добре. Добре ли? Добре, благодаря ви за сега. И ще те чакаме. Добре. Едно студио, не знам как да почнем, но може би най-важното е, че каквото и да снимаш, ти трябва някаква светлина за него. В смисъл, няма как без светлина да получим образ. И тук ще имаме възможността да моделираме тази светлина спрямо нуждите, които ни трябват. Това са ни... Имаме си фонова система, имаме и светкавици, за да може вече това цялото го пренесем в камерата. Да я тестваме. Първо да я пуснем. Основното в един фотоапарат са ти 3 настройки, които контролират влизането на светлина. Имаш скорост,
времето за експониране на светлочувствителен материал, в случая дигиталната матрица. Ако снимаме на ниска скорост, знаеш, има движение, размазване. Размазване. Да. Ако е висока скоростта, пък мога да замразим. Знаеш, че всъщност с висока скорост може да замразим дори куршум. Имаш диафрагма, понеже, знаеш, обектива, това нещо кръгото, вътре има една диафрагма, която ти контролира точно колко е отвора. Ние този отвор ще го контролираме в случая, ще дадем друга диафрагма, която започне да снимаме и имаме чувствителност в случая ISO. Така, знам, че ти обичаш да снимаш много в Родопите, няма как да не обичаш родния си край, да не ги обичаш тези мотиви и красивите носи. На мен също много ми харесват. Сега имаш камера в ръцете, имаш студио и трябва ти модел, който да заснемем. Да. Имаме ли модел? Да поканим нашия модел. Да го поканим. Добре, нашия модел може ли да дойде? Ето модела. Днес вашият брат ще направи един портрет. Аз ще му помагам. Днес аз ще съм асистент фотограф, а вие ще сте фотографът. Ще си поговорим за това как се снима портрет, а пък вече ти ще трябва да го изпълниш. Мисля, абсолютно всякакви въпроси, които имаш, ги споделяш, а пък Катето изпълнява като послушен модел. Ти я взимаш като пластелин в ръцете си, моделираш това, което искаш да постигнеш от нея, познаваш я добре, вероятно човек, който я познава най-много. И искам да извадиш от нея това, което искаш да покажеш на всички останали. Искам да стане на всички ясно, че тази жена, която покажеш на снимки, пее разкошни родопски песни. Окей. Окей? Добре? Ще го направим. Казах ти водиш хорото. Ще направиш един кадър. Айде. Как не? Кажи като при всяко светване да променя ползата леко, да се завърта, за да мога да имаш Ще разнообразие. играеш леко, ще... Да пробваме. Да, пробвай го. Кате, пробвай да обереш усмивката и да има в погледа. Мисли си за хубави неща, мисли си за красиви Мисли си неща. за мен в момента как се чувствам. Здравейте! Здравей. Получиха ли ви снимките? Ами, до нас са получили. Ако искате, мога да ги видим. Добре. Да. Страхотно. Супер. Хареса ли ти фотоапарат? Но. Наистина. Просто е чудесен. И нашия магазин решихме да ти го подарим. Много благодаря. Аля, за нас е удоволствие. Аз треперех от нея, когато Забелязах. пипнах за първи път, сега пак почвам да треперя. Супер е. Да, радвам се. Че... Аз нямам думи. Много ви благодаря. Когато за пръв път се докоснах до апарата и овладях малко или много емоциите си, започнах да го разглеждам и с голямо очудване. Видях, че е точно този модел, за който си мечтая от примерно 2 години, да кажем. Дори често си го качвам снимка на фотоапарата, точно на този модел, често си го качвам на десктопа на компютъра ми, да си го гледам, така да се почесвам. И така, когато го видях, просто уникално чувство.
брат много се радвам за това, което се случи току-що. А сега искам да дойде с мен на едно място, където и аз не знам точно какво ще се случи, но искам да бъде с мен. Окей, за теб винаги. Имах репетиция с оркестър на Националното радио. Стига, бе. Да ти разказвам какво вълнение. Много. Като влезнах още... Значи мечтите почват да са докоснати. Да. Било страхотно вътре. Седи оркестър с мене. Иха. Колко си красива, Сава! Много си красива! Страхотна си! Благодаря. Видите се вас. Стойко съм. Много ми е приятно. Ама ние знаеш ли какво ще направим? Да. Ние ще я запишем и тогава тази песен ти, щом дойде с Носия. Ние ще направим запис. Готова ли си за това? Вече да. Вие сбъднахте една моя голяма мечта. Първо да слушам оркестър на Националното радио на живо и после пък и да пея с тях. Това беше за мен още по-голяма мечта. Дори не смеех да си мечтая за такова нещо, но вие сбъднахте една голяма моя мечта. Днес беше прекрасно. Наистина. Ако сутринта заедно с брошката им бяхте сложили и апарат да ми мерите пулса, щяхте да видите за какво става въпрос. Просто уникален ден. Уникален. Разбрах, че много от нещата, за които човек си мечтае, идва време, но наистина мога да те направиш щастлив. Някой. Днеска за няколко пъти бях безкрайно щастлив. Много приятно изненадан, дори в гласа ми личи. Има запис. Юначе Лудо и Младо, солист Катя Минчева. Първи запис. Раз. Предаването е страхотно. Ние го гледаме. Вълнуваме се с всяка история. А да се изпита е още по-приятно. Ако можете да помогнете на целия свят, би било чудесно. Аз малко като ми иска мир в света, но дано да се случи на много хора това, което изпитах аз и сестра ми днес. И аз съм ви много благодарна, че дойдохте при мен и ми сбъднахте една моя мечта. И искам да предам нататък всеки да мечтае, защото винаги се намира начин тази мечта да ви бъде реализирана. Ако не от Господ, то хората, които са пратени от Него. Следващата ми мечта е... Аз много обичам да пътувам. Искам да пътувам с самолет. И си го пожелавам, защото
отново започвам да мечтая и следвам мечтите си. Искам още сега, преди емоцията от две сбъднати мечти да си я тръгнала, да благодаря от цялото си сърце на Фотопавилион за страхотния подарък, който направиха на Стойко, както и за предоставеното от тях фотопрезентационно студио. Благодарности и към фотостудио МЕМ и нашия приятел фотографът Петър Драганов за вниманието и безценните съвети към Стойко. Огромно благодаря и на ръководството на Българското национално радио и техния ненадминат фолклорен оркестър с диригент Димитър Христов за това, че сбъднаха мечтата на Катя да запишат уникалния й глас. Благодаря ви, че за пореден път подкрепяте наша кауза. Благодаря и на FPI Hotels & Resorts за гостоприемството и към нашите герои. Благодаря ви от сърце. Всички вие сте част от нашия екип. Благодаря ви. А сега нека посрещнем с аплодисментите, които заслужават нашите големи герои – Стойко и Катя. За теб, честно така. Здравейте, първо дамата, как си, Кате? Много благодаря. Здравей, Стойко. Радо се те види, изглеждаш очарователно. Много благодаря. Благодаря ти от сърце. Мерси много. Заповядай. Благодаря като вас, слънчеви хора. Заповядай. Катя и Стойко, добре дошли в нашото студио. Как сте? Кате, Стойко, как се чувствате? Емоцията за вас е още жива и току-що научихте, че Милена стои зад появата ни в живота ви. Как ви накара да се чувствате това? Аз съм много изненадана. Значи, когато дойдохте за мен, всички познати, всички роднини ми минаха през глава, кой може да ви е изпратил. Съответно и тя мина, но е така... По едно време реших, че няма вече да гадая кой е. Наистина се оставя на емоцията тук да видя кой е точно поръчителя, но наистина съм много, много изненадана от нея. Особено след всичко, което ви се случи. Най-вече. Така, на фона на това, че Милена ни беше помолила в писмото си просто да дойдем и да изчистим снега в двора ви, мисля, че ви се случиха вълшебни неща. Вълшебството наистина. Може да дойдем да изчистим и снега. Не се отрича. Ще ви се обадим. Заповядайте, ще го чистим заедно и ще направим един стежен човек. Чудесна гимнастика. Кате, усещането да влезеш в националното радио, да срещнеш един оркестър, който боготвориш, миг след което да направиш запис с него. Беше ли свързано, освен с голямо вълнение, и с малко страх? Страх изпитах точно когато ми казаха, че аз трябва да изпея песента, която слушах. За мен беше, че само трябва да присъствам. Тяхната репетиция, това ми беше достатъчно и да ги видя на живо. Но когато ми казах, че аз трябва да изпея песента, и тогава обикновено е тук, където се свива нещо под лъжичката, тогава ми налегна страха, но пък когато запея, този страх и тия притеснения по принцип ми изчезват. И вълнението и емоцията беше огромна. Усещането сигурно е невероятно, но когато една мечта дори надмине очакванията, сигурно е направо неописуемо. Ти пя заедно с фолклорния оркестър на Българското национално радио. А ето това, което държа в ръцете си, е диск с твоите изпълнения. И той е само първият компакт диск, който аз ти подарявам. Благодаря. Сега. Благодаря. Страхотно. Не случайно казах първия, защото благодарение на един голям наш приятел, на когото искам да изразя огромната си признателност, инженер Митко Димитров от музикална компания Пайнер,
Този диск беше произведен и издаден в 2000 екземпляра. Много благодаря. Вече си имаш компакт диск. Штрак и още една мечта се сбъдна. Така ли става? Да. Не мога да говоря просто. Щастлива ли си? Много. От щастие плача. Искам да уточня за нашите зрители, че корицата на този компакт диск щеше да бъде немислима и невъзможна без талантливото участие на Стойко, който в резултат на фотосесията ти, която видяхме, направи няколко неповторими кадъра и ние избрахме този от тях, в който гледаш замечтано нагоре към небето, към следващите си мечти. Харесва ли ти изборът ми? Да, това са следващите ми мечти. Ми харесва много, защото, както ви казах по-рано, аз бях спряла да мечтая. Но от как започнаха да се сбъдват една по една мечтите ми, вече ми наливат много идеи в главата за още някакви неща, които трябва да ги постигна. Това е страхотно. Защото хубавите неща не идват сами в живота ни. Катя ще получи 1000 компакт диска лично, като 150 от тях са за Българското национално радио, които са нейни продуценти. Какво ще се случи с останалите 1000, ще разберем сега от един много специален човек, носещ светлото име Надежда. Нека я поканим при нас. Добре дошла, Надя. Запознай с Катя и Стойко. Заповядай. Здравей, Катя. Изключително ми е приятно да се запозная с теб. Казвам се Надежда и съм стюардеса в авиокомпания Българиер. И съм тук, за да ти издам една тайна. Много обичам да се издават тайни. Днес моят служебен куфър е пълен с копия от твоя компакт диск, които благодарение на екипът на Предай нататък ще полетят в небето над България във всички посоки на света. Защото ще бъдат подарявани на вашите пътници. Не знам, такива моменти, освен едно благодаря, искам толкова много неща да кажа отвътре. И това силната емоция напира да се каже не само благодаря, но освен благодаря не знам какво друго да кажа. Дано да е достатъчно. Родовската музика е една от емблемите на България. Твоето изпълнение беше фантастично. Вярвам, че вътрешно си направила аналогията с летящия в космоса глас на Валя Балканска, която пее излева Делю Хайдутин. Сега пък твоите изпълнения ще полетят в небето над България в различни посоки на света. Сред пътниците на тяхната компания има толкова много чужденци. Това е толкова прекрасно впечатление от България, което те ще добият. Много съм щастлива. Освен това, ти ми почушна, че една от големите ти мечти е да летиш. Сега ще полетиш чрез гласа си до всяко отдалечено кътче на планетата. Вие сте хората, които наистина сбъдват мечти. Стойко, ти чувстваш ли се укрилен от това, което се случва на сестра ти, от твоето участие в него? Защо плачеш, човек? Твоите снимки ще летят също, не дай да плачеш, не се разстройвай. Като знам колко тя в момента е щастлива и аз съм двойно по. Развълнувам се наистина. Много се радвам, че успяхме да ви доставим радост. Благодаря ви много, че ни се доверихте. Милена, искам да се опиташ да ми кажеш нещо точно в този момент. Точно в този момент много искам да се опиташ да ми кажеш нещо. Нямам думи. Направо сте велики. Просто това, което направихте за тях, не знам как да го опиша. Много исках един ден или два да се почувстват специално, да изживеят нещо, което няма да го забравят никога. Точно в този момент бих искала да повторя благодарностите ни към всички наши благодетели в тази история и към ръководството на Българиер, които сложиха така
прекрасен финал на тази толкова вълнуваща история. Всъщност, преди да сложим финал, аз имам още една задача, а именно искам да връча тези благодарствени грамоти от нашата авиокомпания и да ви кажа още веднъж, че съм изключително щастлива да бъда част от сбъднуването на тази ваша мечта. Благодаря ви много за доверието, благодаря ви, че бяхте с нас. Желая ви още много сбъднати мечти. Дано това да е само начало. Благодаря. Благодаря ви.